Ако още веднъж някой замери човека с нещо, ако ще е изпандал къде, ще го обеся в салона на въже. Ще заключа и ще си тръгна. Защо трябва да ви обяснявам такива простички неща? Не трябва да обиждате хората за нищо. Ясно ли? Разбрахте ли какво ви казах? Да. Край. Льова, Лев Роман, ела. Да. Не ме дразни. Разбраха ме, вече няма да се държат лошо с теб. Нали, Шишко? Точка по въпроса. Всичко чувам. Мутра по заместване. Педалчета, напред! Олег Евгенич, щях да се опикая. Бях само по малка нужда. Я кажи. Нещо не те виждам в покоите си. Защо не наминаваш? Ами, няма нищо интересно. Сериозно? Ами, извикаха бащата на Мамаева, ще дойде днес. Бабум. Извикали се Мамаев? Ами да. Можеш ли да караш? Иди, премести джипа. Кайде, бързо! Бързо, братленце! Кайде! За 10 минути ще приключа. Да. Олег Евгенич, надъних се. Какво? Къде се надъни? В едно БМВ. Има и един напилен джип. Господи, банане, идиот такъв. Не дай да излизаш. Не отваряй вратата. Идиот. Знам на кого е колата. Здравей, Фома. Дима, здрасти, братле. Като се блъсна, не се крий. Познавам твоя номер. За какво ми говориш? Аз съм на почивка в Турция. Беове край мене, хабиби навсякъде. Колата ми е пред нас. Тогава кой се блъсна в нас? Във вас? С моята кола? Идея си нямам. Да. Джипът ти ни удари в двора на училището. Но никой не се показва. Ще викаме ченгета. Чакай. Чак пък до ченгетата ще стигаме. Имам глоби за 3 милиона. Като дойдат, ще ми вземат колата, знаеш. Ще пратя един човек. Всичко ще се оправи. Става ли? Не знам. Кога ще дойде? Мамай ще се бави 10 минути. Лошо ще стане, ако види. Да. 5 минути. 5 минути. Ако Мамай го види, лошо ще стане. Добре, чакам. Добре, чао. Здравей, Саша. Здравей. У вас пребъркват ли те? Кажи ми. Какво? Ами, ровят ли ти из нещата? Мисля, че не. Супер. Може ли да ги скриеш? Твои ли са? А теб проверяват ли те? Не, но баба понякога вади всичко от куфърчето. Не би го нарекал проверка, но... Здравейте, деца. Здравейте. Здравейте. Саша? Станало ли е нещо? Не, защо? Ами, видях баща ти. Сигурно Елвира Петровна го е извикала. Какво? Банана се блъснал в тях. Сега седи в колата. Иди, оправи нещата, моля те. Фома, имам малко работа. Психо, седиш и гледаш мацките. Имаш 5 минути, тръгвай. Как го правиш това? Как си, банан? Ами, вече съм по-добре. Добре, че имате икони. Моля се, тихичко. Честито, молитвите ти са чути. Ще дойде един човек и ще оправи нещата. Ти стой мирно и не се показвай, чули? Каза, че не разбирам английски и не мога да преподавам. Стана ми много обидно. Освен това не е вярно.
Надявам се, че ще й повлияете. Да, ще поговоря с нея, но Саша е много особена. Защо си тук? Защото извикаха ме. Защо си сам? Защо не взе и пачаврата си? О, извинете. Новата ми мамичка. Ще говорим вкъщи. Разбира се. Толкова често си говорим. Саша, ако обичаш... Елвира, оставете ни за малко. Моля? Оставете ни с дъщеря ми за 2 минути. Но това е... Да. Това после. Искаш да поговорим ли? Да. Добре, да поговорим. А какво ще кажат от инспектората? А какво ще кажат от инспектората? Саша Мамаева се заключи с баща си в кабинета ми. Спокойно, Елвира Петровна. Се заключи с баща си в кабинета. Вижте какво. Извинете, момент, не се тревожете, моля. С 2 команди. Така. В кабинета ми отдавна ли има камера? Ами остана от изборите. Страх ме е да попитам, но звук има ли? Моля ви, нали ви казах, че остана от изборите? Радвайте се, че има поне картинка. Да, жалко. Щеше да ми е интересно какво става. Да повикаме Олга Тимофеевна, като психолог разбира, и от ситуации без звук. Ако не сте против, разбира се. Чудесна идея. Олга Тимофеевна, елате в кабинета ми веднага. А сега какво направихте? Щеше да е супер, ако може така. Налага се да звъня. Олег Евгенич, под седалката ви е пълно със семки. Банане, стига си ял. Каква кола чувам? Старичък Лексус. Ох, браво. Сега ще ти спасим задника. Стой си мирно, докато не ти кажат. И ми докладвай всичко, което виждаш. Yes? Здравейте. Здрасти! Фома ме праща. Някой ни удари колата с колата му и не излиза. Ага, ясно. Това е дреболия. Имам решение. 15 бона ще стигнат. Извинете ни за станалото. Нататък ще се оправям сам. Оня с Лексуса им даде пари. Взеха ли ги? Да. Идеално. Такъв беше плана, Банан. Той ме кара да изляза. Ами излизай де. Край, Банан, войната свърши. Излизай, Шишко. Какво правиш, бе? Я чупката бързо. Да не съм те видял повече. Чакай, не го пускай така. Откъде взе колата? Стига, момчета. Ясно е, че е 5 за 4. Хайде, чупката. Не искаш ли да разбереш кой е откраднал колата? Що да не искам? Искам. Откъде взе колата? Да, откъде я взе? Учителят по физическо ми даде ключовете. Само не ме бийте, моля ви. Не ме удрайте. Къде е той? Къде е? Не мълчи. Ами в салона е. Сега там ли е? Там ли е сега? Да. Всичко е ясно. Сега ще го намеря той учител. И без това ми е неудобно. Да пуснем момчето. Аз ще го науча този учител. Той ми е много мътен. Ще пребие учителя, после ние ще го отнесем. Ако мама я разбере... Да. Само ще го погаля, той е даскал. Не, аз идвам с теб. А този ще остане тук, докато не изясним всичко. Момчета. Не, сериозно. Идвам с теб. Става ли? Добре. Става. Само ще ида до колата. Трябва да взема нещо. Набързо. Я дръж малко. Решаваш вместо мен. Изпрати ме в Швейцария. Искаш да се отървеш ли? Образованието там е елитно. Не ми трябва този елит. Виждам, иначе нямаше да те изгонят. Сама напуснах. Защото искам аз да решавам кое е добре за мен. Ами, без звук ми е трудно да преценя точно. Но по външните прояви, тази двойка не си подхожда. Той е много по-стар от нея. Не, отношенията им нямат бъдеще. Ами те не са двойка, а баща и дъщеря. О, да, това
Обяснява много неща. Какво? Психо, облаците ни се разминаха. Ела при мен да го полеем. Так му се каня да идвам. Но не сам. А с горилата на Мамай. Моля, какво става? Ами питай твоя Батман. Банан. Банан да е. Той им каза, че учителят по физическо му дал ключовете. И сега искат да си поговорят с него. Мамка му. Замотай ги малко. Не затваряй телефона, за да слушам какво става. Аз сега започвам да мисля. Става ли, братле? Хайде, действай. Добре. Здравейте. Льова, тръгвай, имаме работа. Ама имам час. Льова, много е важно. Какво станало? Льова, Разбрах, само да им дам някаква задача. не мисли. По 150 клека. Ще ви проверя. Хайде. Не бързайте толкова. Олег Евгенич. Какво правите? Какво правим? Слев Романович, тичаме. Май го викат в армията. Запас. Ти защо си тук? Извикаха баща ми. Случва се, Саня. И баща ми са го викали в милицията. Случва се. Ако познавахте моя, нямаше да го кажете. Познавам го. Тоест, мисля, че е добър човек. Я каква дъщеря е възпитал? Да ме беше възпитал. Прати ме в чужбина и ме забрави. Не се ли разбирате с баща си? Какво? Това е меко казано. Саня, после задължително трябва да си поговорим, но сега трябва да продължаваме. Лев Романович, хайде, тръгваме. Бързо. Кой беше този? Учителят по физическо. За това е Швейцария, Саня. Там хората ходят нормално. Ходи ли до туалетната? Да. Продължаваме ли? Страхотна кола имате. Това е ескортиращ автомобил ли се казва? Защо ви е тази слушалка? Казват ви в кого да стреляте, нали? Имате ли оръжие? Често ли го използвате? Ако още ме дразниш, ще го използвам. Така, трябва да тръгвам, да поговорим вкъщи. Поне да се беше престорил, че те интересувам. И аз на Сими. В такава възраст си упорита. Ти не ме познаваш. Така ли? Да. Между другото, аз пуша. Знаеш ли? Нима? Да, отдавна. Добре, да ти запаля ли? С удоволствие. Наистина ли виждам, че бащата току-що запали цигара на дъщеря си в кабинета ми? Може да не е толкова лошо. Цигарата може да е електронна. Но пък, защо ще я пали? Ето ти пепелник. Аз ще пина. Ти искаш ли? Да. Добре. Така. Къде? Аха. Знаех си, че тази лялка си попива. Заради кръвното. Знаете, че много играе. Пия за самостоятелната си пораснала дъщеря. До дъно. Ще си позволя да попитам. Сигурни ли сте, чий е баща? Голямата. Сядай. Изглеждаш като истински. Изпъни раменете. Добре, добре, отличник. Престорете се вие на учителя, нали? Без това сте си вие. Льова. Разбрах. Повтарям. Ще влязат и единият веднага ще те нападне. Може и да те удари. Ще те питат какво си направил с колата. А аз какво им казвам? Какво им казваш, Льова? Добър въпрос. Какво ще му отговориш? Ами, кажи му, че си приятел на Олег Евгенич. На Фома. Решил си да му свиеш колата. Така, на майтап. Като се върне от Турция, ти... На Фома! В Турция ли сте? И в Турция съм, Льова. Споко, Льова. Единият от двамата е наш човек. Психо. Психо? Да, кръгъл идиот е.
Ще те прикрия при нужда. Добро момче, супер е. Даскалът! Къде е даскалът? Край, нямаме. Даскале! Нямаме. Ти ли си даскалът? Така се оказа. От 100 години не съм влизал в салон. Коли ще крадеш, а? Знаеш ли на кого си гепил колата? Позволете ми да се опитам да ви обясня. Знаеш ли, някога тренирах баскетбол. Ето какво е положението. Аз се явявам приятел на Олег, на Фома. И като приятел на Фома реших да се пошегувам с него. Видя ли? Страхотен съм. Когато Фома замина за Турция, реших да се възползвам и да се пошегувам с приятеля си, да открадна любимия му автомобил. Когато се върне, тържествено ще му го върна. Провали ти се планът. Фома вече знае. Въпросът е решен. Дадох ти пари за щетата, нали така? Да, Колата не е открадната. така е. Значи всичко е ясно. Като се върне Фома, да се разправя с този буяк. Смятам, че това е интересно предложение. Фома хич не му върви. Първо Мамай го изрита, сега и този шигаджия. Да, голям е кърък. Гледай! Ще се метна! Ти си кърък! Мина ли ти? За какво беше този панаир? Знам, че нито пушиш, нито пиеш. Добро дете си. Искаше да ми покажеш, че не съм добър баща, наясно съм. Но се старая. И Швейцария, и това е от старание. Може да не смяташ така, но се старая. Казваш, че не си говорим. Ето, общуваме си. По-дълго от обичайното напоследък. Нали? Сега може още 16 години да не си говорим. Какво е това? Камера ли е? Не знам. Ясно. Интересно. Най-много се страхувах, че някой ден вие ще направите така. Мислех, че сте готини момчета, а вие... Дима, какво е станало? Ами, реши да се върне в детството. Скочи на коша, той не го удържа и се срина. Бушонът откъде е? От мрежата. Падна от такава височина. Кажи му де. Да, точно така беше. Да се качваме, че главата ще ме сцепи. Момчета, благодаря. По-нататък съм аз. Къде е Олег? Къде е записът? Кой запис? От камерата. Не се правете на идиот. Спокойно, Виктор Николаевич. Тази камера е за фасон. Нищо не се записва. Спокойно. Сигурно ли е? Да съм ви лъгал някога? Да, за пръв път се виждаме. Значи не съм ви лъгал. Искам да се прибера. Извинете, съвсем случайно останахме свидетели на сцени, от които си правя изводи, че... Не си правете никакви изводи. Тук е училище, занимавайте се с децата. Носят цигари. На кого е проблемът? Мой или на училището? А с нашите проблеми сами ще се оправяме. Нали, Сашенка? Не, татенце. Аз ще се оправя с нея, ясно ли е? Дръпнах камерата и някакъв кабел. Така че, обади се тук. Ще ремонтират. И ти се обади тук. Ще възстановят коняка. Олег Евгенич. Защо така? Нали направих всичко, което поискахте? Лева, ще ти дам един съвет. Отпусни се, ще те боли по-малко. Какво става? Къде съм? Братле, от сърце. Гадният химик ще бъде наказан.
Ролите озвучиха артистите Биляна Петринска, Яница Митева, Христо Озунов, Чавдар Монов, Кирил Бояджиев. Преводач Тония Микова. Тон режисьор Александър Тодоров. Режисьор на дублажа Михайла Минева. Студио Медиалинк.